Добър вечер, на 19 април започват новините на телевизия Стара Загора. Аз съм Дани Янкова. В областна администрация днес се състоя среща на представители на различни институции и неправителствени организации, свързана с бежанците от Украина. В нея участваха областния управител професор Наско Василев, заместник областния управител Любомир Желев, Олег Стоилов, председател на ТПП Стара Загора, Вени Петрова, председател на Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите, Стефка Баджиева, директор на БЧК, директорът на РЗИ доктор Станимир Станков, представители на МВР, социално подпомагане, РУО и агенция по заетостта. По данни на МВР от 19 април на територията на Старозагорска област пребивава 445 украински граждани с адресна регистрация, от тях 143 са деца. Статут за временна закрила са поискали 413 украинци. По-голямата част от бежанците са настанени в градовете Стара Загора и Казанлък, само двама са в Раднево. В Стара Загора 59 от украинците са в общински бази, в Казанлък 14. Останалите са в частни домове. Благодаря на всички български граждани, които помагат на бягащите от войната украинци. Наясно сме с материалната база, с която разполагаме към днешна дата. Получаваме ежедневно информация за очаквания брой бежанци от Украина, които смятат да дойдат в Старозагорска област. За сега базата е достатъчна, но използваемите имоти общинска и държавна собственост са ограничени и при следваща вълна са възможни затруднения с настаняването, казва областният управител професор Наско Василев. От МВР съобщиха, че на пунктовете няма опашки за регистрация и няма проблеми с регистрацията на украински бежанци. Вени Петрова от Сдружението на хотелерите и ресторантьорите сподели притесненията им във връзка с забавянето на финансовата помощ за хотелери, приютили бежанци. Друга тревога в бранша е наближаващия туристически сезон и изтичащата на 31 май държавна програма за настаняване на бежанци в хотелите. От хотелиерския бизнес искат удължаване на програмата. Представител на агенцията по заетостта обяви, че към момента в областта има готови над 130 работни места за украинци. Подготвени са анкети за работодатели и за бежанци с цел по-бързо насочване към подходящата работа. В районното управление на образованието са постъпили 5 заявления от родители, които желаят децата им да започнат училище, и 6 за записване в детска градина. Трудовата борса за наемане на персонал за летния сезон се провежда в Бургас. Тя се организира от дирекция по труда. В нея участват работодатели от сферите на хотелиерството, ресторантьорството и други, свързани с туризма дейности. Участниците в борсата са заявили над 1200 работни места. 80% от тях са свързани с туризма. 194 са украинските бежанци, които са подали заявление за работа. С тези, които и в момента имаме, утре може би с над 2000 места ще отсъмнем, да се казва, заявление от бюрото по труда. На фона на ниският брой безработни в общината, едва ли не за всеки регистриран има и работно място заявено, което е съвсем грубо, разбира се, казано, но търсене има голямо и виждате, за щастие или за радост, и от страна на търсещите работа има интерес към властта. Янакиев коментира още, че хотелиерите и тук сега са разчитали на сезонен персонал от Украина и са наясно с качеството на тяхната работа. Украинските бежанци търсеха работа като камериерки на рецепция, медицински сестри в хотелите, готвачи. Част от тях споделиха, че езиковата бариера е основният проблем при намиране на работа. Я медицински работник. Хочу бити полезна в Болгарії по помощи людям с ограниченными возможностями, пенсионерам, которые нуждаются в уходе. Могу присматривать за больными лежачими. Хочу быть полезной. Предлагаме работа за цялостен персонал, асистент в хотелското домакинство, администратори с чужди езици, готвачи, сервитьори, сладкари. Взето са един хотелски комплекс, цялостно обслужване. Близо 30 000 са вече регистрираните украинци у нас. Председателят на БСП Стара Загора подаде оставка. На 21 май ще се проведе конференция за избор на нов председател. Време е ръководството на организацията ни да се поема от по-младите ни другари, хора в активна възраст със своя професионална биография и обществен авторитет.
Убедена съм, че Старозагорската организация на БСП има много достойни личности, които могат и ще се справят с отговорността да бъдат нейен ръководител, каза председателят на БСП в Стара Загора Валентина Бонева. Тя подаде оставка на провелото се на 18 април заседание на Общински съвет на БСП. Основният ни акцент е подготовката за местните избори до година. Готвейки се за този вод е важно новия лидер и екипът му да имат свободата да разгърнат идеи и виждания за участието на БСП в местната власт. От своя страна продължавам да работя в организацията и ако мога да съм полезна с опита си, ще го направя във всеки един момент, заяви Бонева. Изборът за нов председател ще се проведе на заседание на Общинската конференция на 21 май. Преди това ще се проведат събрания на основните партийни организации за издигане на предложение за председател. В мотивите си за решението си Бонева изтъква необходимостта от обновление и подмладяване на общинското ръководство на БСП и увереността си, че новото ръководство ще влее енергия, новаторски поглед и амбиция за високи резултати. Учебни материали за проектно базирано обучение за дълбочаване разбирането на ученици за климатичните промени ще бъде достъпно безплатно за учители и ученици от цялата страна предстоящата учебна година. Целта на материалите е да подкрепи учениците да разбират по-добре предизвикателствата, свързани с климатичните промени и да ги провокира сами да търсят и предлагат на решения на екологичните проблеми в техните общности. Образователните ресурси дават възможност също на иновативни преподавателски подходи, които предлагат повече свобода и поле за действие на учениците във връзка с актуалната тема за целия свят. Материалите са насочени към ученици от 5 до 12 клас и ще могат да се интегрират в образованието по различни предмети. Те обхващат три тематични области – транспорт и климатични промени, природа и земеделие, производство и енергия. Учебните ресурси се изготвят по проект на фондация Заедно в час, който е финансиран от Европейската климатична фондация. В първа фаза на проекта с подкрепата на опитни външни консултанти вече са създадени първите варианти на учебните материали и план за конкретни дейности за проектно базирана работа с ученици по темата за климатичните промени. Следващата фаза на проекта, която обхваща месеците до краят на учебната година, учебните материали ще се тестват в няколко училища в цялата страна. Всички ученици, които работят по материалите, ще разработят свои проекти за решаване на климатични предизвикателства на база на наученото. След получаване и обработване на обратната връзка от учениците и учителите от тестовия период, материалите ще бъдат финализирани. Те ще са публикувани и разпространени публично като ресурси на най-големия български сайт за обучителни ресурси за учители преподаваме.bg. Материалите също ще бъдат преведени на други езици и ще бъдат разпространени в образователните организации от глобалната мрежа на Teach4All. До края на месец април се очаква да бъде подписан договор за строителство на тунела под Шипка. Консорциумът спечелил обществената поръчка за изграждането на съоръжението е потвърдил ценовата си оферта. Предоставил е всички необходими документи, предшестващи строителството, които се проверяват от Агенция Пътна инфраструктура. Компанията ще има 9 месеца срок за проектиране на тунела, а реалното строителство ще започне през 2023 година. Обединението с участници Хидрострой, Пътни строежи Велико Търново и Път инженеринг строй Т беше едно от 7-те обединения, участвали в процедурата, чиято прогнозна стойност беше 320 милиона лева с ДДС, но не беше пределна. Т.е. кандидатите нямаше автоматично да бъдат отстранени, ако не се вместят в нея. Поръчката беше обявена преди цели 2 години, а ценовите оферти, финален етап от разглеждането на предложенията на кандидатите, бяха отворени през март миналата година. Пътната агенция можеше след това да излезе с решение за избор на изпълнител, но се бавеше. Това се случи непосредствено преди първите парламентарни избори за 2021 година и след това друг участник, Трейс Груп, обжалва, но жалбата беше отхвърлена. Така цената, на която обединението взе поръчката през март миналата година, беше 358 милиона лева с ДДС, най-ниската предложена. И щом като сега се е потвърдили, това означава, че са готови в условията на инфлация и непрекъснато покачващи се цени на строителните материали да изпълнят дейностите по строителството на тази стойност.
Вече няма да е нужно да губим време и да пътуваме до различни населени места, когато КАТ ни глоби, ако решим да платим. Министерството на електронното управление подготвило промяна с закона за движение по пътищата, с която не се налага първо глобите да бъдат връчени и едва след това плащани. Остарелият закон е особено затормозяващ в случаите, а те са чести, когато настоящият адрес на гражданина се различава от постоянния. Предложението на Министерството на електронното управление за промяна в закона е, когато решим, че няма да обжалваме фиша или наказателното постановление, можем да го платим и от този момент той се счита за връчен. Така електронното получаване и заплащане на глобите по фишовете ще облекчи живота на гражданите. Редът за връчване си остава същия, с добавката за възможност за електронно връчване. За целта гражданина трябва да има профил в системата за сигурно електронно връчване, която се поддържа от Министерството на електронното управление. Така, освен че ще можем да платим фиша електронно, той ще ни бъде връчен електронно. Ако в период от 7 дни не го изтеглим от системата, фишът ще бъде връчен по стария ред на хартиен носител. Контролните точки за сега остават като концепция. Те присъстват в системата на КАТ и на автомобилна администрация, но ще ги премахнем от физическия свят. Тоест, синият талон на хартия ще отпадне, каза министърът на електронното управление. Вече се работи по мобилното приложение, което ще позволи гражданите да използват е-услуги и системата за сигурно електронно връчване, като се идентифицират през телефона си, каза още министърът на електронното управление. Така отпада нуждата от квалифициран електронен подпис или персонален идентификационен код на НАП или НОИ. Зад мобилното приложение стои криптографска система, заимствана от Естония. При нея ключът за достъп, който ще има гражданинът, е разделен на две части – между устройството и сървърната част. Така при пробив в едно от двете места да не се допуска пробив на нашата самоличност. Мобилното приложение трябва да е готово до краят на годината и хората да могат да го инсталират на мобилните си устройства и да използват най-често предоставените е-услуги. От 25 април се възстановява движението на международния влак, който пътува между София и Халкали, Истанбул. Това става ясно, след като ръководството на българските държавни железници и турските железници се договориха влакът отново да започне да пътува преди началото на летния сезон. Международният влак от Халкалия и Истанбул ще потегля в 21.40 часа от 25 април и ще пристига на Централна гара в София в 9.35. В обратната посока от София към Истанбул влакът ще заминава по разписание в 18.30 от 26 април и ще достига крайната си дестинация Истанбул в 5 часа и 34 минути. Цената на билета в посока е 19 евро плюс добавка от 10 евро за кошетка с 4 места или 15 евро за спалня с 2 легла. Частното спално отделение за един пътник е 28 евро плюс добавка от 35 евро. Станцията за пристигане е Истанбул-Халкали, който се намира на 25 км извън историческия център на града. За да стигнете до него е необходимо да хванете крайградски влак Мармарай. Той се движи на всеки 15 минути с цена на билета под 2 евро. Времето за пътуване е 35 минути. Повече информация за пътуването с този влак клиентите на БДЖ могат да получат от служителите в железопътните бюра и билетните каси за международното билетоиздаване в гарите в страната. Община Стара Загора се включва в инициативата на Гората БГ, кампанията Засаждаме бъдеще. Общия брой на фиданките, които ще бъдат засадени, е 2500. Всеки старозагорец, който иска да облагороди междублоковото пространство или зелената площ пред дома си, като засади дърво, може да подаде заявление в най-близкото административно бюро, каза началникът на звено озеленяване и комунални дейности Николай Стоев. Той допълни, че вече има налични фиданки от вида явор и смърч, предстои да бъдат доставени липа, бял бор, черен бор и бреза. Идеята на кмета Живко Тодоров е да подкрепи засаждането на нови дървета, което да допринесе Стара Загора да се превърне в най-зеления български град. От местната администрация припомнят, че сезонът е подходящ за засаждане на млади фиданки.
Тази година премахват павилионите на лавка от Стара Загора. Договора на фирмата изтича през месец август и тя трябва да ги премахне доброволно. На 1 август тази година изтича договора с община Стара Загора за разполагане на павилионите на лавка в града. В договора е записана клауза, съгласно която при желание на общината обектите могат да бъдат закупени и придобити по тяхната ликвидационна стойност. При отказ фирмата ползвател е длъжна в 15-дневен срок от изтичане на договора да премахне обектите за своя сметка. Тъй като павилионите са в изключително занемарен вид, общината е изпратила писма до фирмата ползвател, но тя изпълнява задълженията си по поддръжка на спирковите заслони. А що се отнася до занемарения вид на търговските обекти, фирма Real Properties AD е отговорила, че възнамерява да възстанови търговската си дейност през оставащия период на договора. Чия е лавка? Собствеността е плаваща и не винаги ясна. Свързана е с фирми и дистрибутори, които гравитират около цигарен холдинг и постоянно се преструктурират. В документацията по делото КТБ Табак Маркет АД е описана в един специален списък, изготвен преди фалита като част от групата на семейството, заедно с Булгар Табак и неговите дъщерни дружества. През 2014 година, два месеца преди фалита на спонсора на проекта, в борда се появява интересно име – Волфганг Рекендорфер, международен консултант и собственик на сериозно количество дистрибуторски фирми от Сърбия през Киргизия Стан до Тайланд. Той регистрира българската фирма FMCG Trade, в която е основен съдружник. В веригата обратни изкупвания и прехвърляния се намесва и името на KT International, както е познат холдингът около Винпром Пещера и Кингс Тобако, но от двете места отричат за подобна връзка. Към 2019 година с равни дялове са две фирми – FMCG Trade AD и Благоевград БТ. Първото дружество е собственост на едноименна австрийска фирма с управител от Люксембург, а за второто е ясно, че концентрира всякакви активи, свързани с Делян Пеевски. Изложба с 30 табла от всички териториални подразделения на Държавния архив бе открита в Регионална библиотека Захари Княжески по повод 70-та годишнина на местната структура на институцията. Две от паната в експозицията са изработени от Старозагорски архив. Изложба най-ценните документи от държавните архиви беше открита в фоайето на Регионална библиотека Захари Княжески по повод 70 години Държавен архив Стара Загора. Той е създаден през 1952 като отдел на окръжното управление на МВР Стара Загора на основата на указ номер 515 на Президиума на Народното събрание и постановление на Министерски съвет номер 344 от 18 април 1952. 30 пана, изготвени на винил с изключително голямо качество, сканирани документи, които представят историята на всеки един от архивите, но следва да се има предвид, че отначало тези 12 архива, сред които сме и ние, по-късно с новото административно отделение, предлагат документи съответно на другите архиви да могат да тръгнат иде, както ние сме, аз така обичам да се шегуваме, баща и майка на Ямбулския и на Сливенския архив, защото даваме над 100 обработени фонда, за да могат да поемат. Ако трябва да... Сигурно знаете всъщност и в детайли, и за точност, но колко точно... О, разбира се. Документи или то не е просто документ като лист хартия, да, или като една папка. Те как се водят на... Водят се на архивни единици. Архивни единици. Така, архивни единици, които са съобразени с съответните срокове по една тематика, която е вътре, класифицирани са, обработени са, но в една архивна единица може да има до 350 листа. 350 документа може да има вътре, ако са по един лист. И съхраняваме общо над 3700 фонда, включително съхраняваме масива на бившата БКП, който е при нас, около 780 фонда. Всичко това е изключителен, така ценен материал, казваме ни архивисти, градиво, за да може да достигне до хората, да ги ползва, да ползва институциите. В пътуващата експозиция всички 27 поделения на архива участват с плакати, показващи някои от най-ценните им документи, снимки и вещи на личности и събития от времето на Възраждането, въстанията и Руско-турската освободителна война,
новата и най-новата история на България. Сред тях са копия на снимка на Василевски като участник в Белградската легия, на първата Търновска конституция, на така наречената Сребърна конституция, протоколите от избора на първия български княз Александър Батенберг, манифеста на цар Фердинанд за независимост от 22 септември 1908. Две от таблата са изработени от Старозагорския архив и показват диарбекирските спомени на съратника на Левски поп Минчо Кънчев и бележки по старозагорските въстания на Христо Шиваров, секретар-деловодител на Революционния комитет, основан в Стара Загора. Предстои в деня на архивиста 9 юни да бъде открита и голяма изложба в алеята Стара Загора в парк 5 октомври. Регионален исторически музей Стара Загора, музей на уликни жилища и архитектурен комплекс Музей на религиите ще бъдат отворени за посещение през празничните дни на 22, 23 и 25 април тази година от 10 до 18 часа. 24 април ще бъде почивен за всички музейни обекти. Така завършва днешната емисия на телевизия Стара Загора. Останете със студио Казанлък. От нашия екип приятна и спокойна вечер до утре. Добър вечер с новините от Казанлък и региона във вторник. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова участва в кръгла маса на тема «Национален план за възстановяване и устойчивост и роля на балнеологията, възможности и заплахи». Срещата се проведе в град Хисаря и е организирана от Българския съюз по балнеология и спа-туризъм в партньорство с Българската асоциация по подземни води. Събитието е свързано с официално одобрение Национален план за възстановяване и устойчивост на Република България и заложената в него инвестиция 7 – развитие на използването на геотермалната енергия в България за производство на електричество и топлинна енергия. Целта на кръглата маса бе получаване на допълнителна информация относно възможности, предвидени в плана за възстановяване за Medical Spa и Spa сектора. Започва пролетна кампания за кастриране на бездомни кучета и котки. Тя ще се проведе в последната работна седмица на месец април. Стартира пролетна кампания за безплатна кастрация на бездомни кучета и котки в град Казанлък и прилежащите села в региона. Всеки, който се грижи за бездомно животно и то не е кастрирано, може да го заведе в общинския приют в периода от 26 април до 30 април 2022 година, като е задължително предварително запазване на час. Животните ще бъдат кастрирани, вакцинирани за бяс и маркирани, кучетата с жълта марка, а котки с V-образен разрез на ухото. Според българското законодателство, кучетата на територията на страната трябва да бъдат чипирани и регистрирани в съответната община. Ползата от кастрацията за женските животни е, че те са пощадени от женски заболявания, а при мъжките се намалява агресията и рискът от болести. Кампанията е финансирана изцяло от Animal Hope България Казанлък и Tierch Life Съдън Австрия. Община Павел Баня получи нова техника за сметосъбиране на стойност 166 500 лева. Машината, която пристига в петък, вече е на разположение да подпомага дейността на отдел сметосъбиране и сметоизвозване. Така за по-малко от година системата на сметосъбиране и извозване в общината става по-оперативна. От своя страна, кметът на Павел Бани Еса Бесоло изрази надежда, живеещи в общината, а и самите туристи да пазят чисти улиците и парковите зони в населените места в региона. С различно работно време ще бъдат музейни и културни експозиции в Казанлък в периода на великденските празници. Вижте кога ще работят и почиват те. Във връзка с предстоящите великденски празници, част от музейните и културни експозиции в община Казанлък ще бъдат с различно работно време. Всички обекти на исторически музей Искра ще бъдат отворени за посещение в дните 23, 24 и 25 април, събота, неделя и понеделник, с изключение на 22 април петък, както следва. Исторически музей Искра и музей на розата от 9 до 18 часа, етнографски комплекс Кулата, казанлъшка тракийска гробница Копие, гробниците в могилите, голяма Косматка, Шушманец, информационен център Хелвеция и Грифони от 9 до 17.30 часа. Литературно-художествен музей Чудомир също ще работи през предстоящите празници с работно време от 9.30 до 17.30 часа. Музеят на фотографията и съвременните визуални изкуства ще бъде затворен за посещение от 22 до 25 април включително.
Постоянната експозиция на художествена галерия Казанлък и двата филиала Къща-музей Дечко Узунов и Къща-музей Ненко Балкански няма да работят в дните от 21 до 24 април. Екипът на галерията ще посвети предстоящи християнски празници на своите семейства и близки, а на 25 април ще работи с ход свободен за посетители. Балетен танцов център Грация с хореограф-педагози Ала Юлиана Ангелови при Народно читалище Възродена искра спечелиха квоти и специална награда от престижни танцови формати. Възпитаниците на Грация взеха участие в състезателния ден от квалификациите International Dance Open България, които се проведаха в град София. Чаровните балерини се класираха и спечелиха гран-при в раздел характерни танци и квоти с 12 златни и 2 сребърни медала. Представиха разкошна нова танцова програма и прекрасни костюми с много удоволствие и радост, че са отново на сцена. Също така спечелиха специална награда за безплатно участие в международен танцов конкурс в град Белград, Сърбия. Откриха изложбата с други очи на Дневния център за деца с увреждания Работилница за мечти. Вижте повече за събитието в следващите минути. С музикални изпълнения, много усмивки и сълзи от радост бе открита изложбата с други очи на Дневния център за деца с увреждания Работилница за мечти в залата на Литературно-художествен музей Чудомир. Участие в изложбата взеха деца и лица с увреждания от двата дневни центъра в Казанлък и от защитеното жилище Оптима в село Дунавци. Повече за събитието сподели и директорът на Дневния център Веска Мараджиева. Тази изложба е изнаменувана чрез други очи, с други очи. Идеята на тази изложба е да се покаже гледната точка на децата и лицата с увреждания и с поведенчески затруднения. Изкуството е основно изразно средство, метод и похват в работата в двата дневни центъра. Тя се използва и с терапевтична, и с забавна цел. Но факт е, че изкуството дава възможност да се достигне до всяко кътче на съзнанието и човекът, който има някакъв проблем, да има възможност за изява. С различни очи, наистина, тези хора и деца имат различен поглед върху света. Кой е по-правилен, нашият или на тях, никой не знае. Аз си мисля, че техният поглед върху света е правилният, защото той е чист, невинен, не е обременен от нашето ежедневие и съзнание. И точно за това тази изложба е толкова интересна. Защото с нея ние можем да погледнем на света с други очи. На събитието бе изпълнена и авторска песен, дело на участници в изложбата, която в бъдеще ще бъде представена като химн на Дневния център за деца с увреждания Работилница за мечти. А всички желаещи да разгледат изложбата и да се запознаят с изкуството на децата и младежите, могат да я посетят в Литературно-художествен музей Чудомир. Всички новини от нас за тази вечер. Пожелавам ви приятна и спокойна нощ!